За майки в Германия. Въпрос на клиентка. Може ли, ако трудовият договор приключва по време на Elternzeit, майчинство, той да бъде удължен от работодателят? Какво се случва, когато съм с детето в къщи по майчинство и трудовият договор в Германия приключва? Здравейте, аз съм Силвия Николаев, икономист от Бременския университет и помагам на българи в Германия в безплатна WhatsApp група по бизнес, финансови и социални теми. Честито, вие имате бебе в Германия. Когато сте в Elternzeit, майчинство и трудовият ви договор приключи, имам лоша новина. Той автоматично няма да бъде удължен от вашия работодател. Той приключва. Тогава трябва да отидете в Arbeitsamt и да се регистрирате като безработна, но право на Arbeitslosengeld, т.е. на борса няма да имате, докато не изтече официално майчинството ви. Изключения правят в Германия научните работници и хората, които работят по проекти, ако проектът бива удължен и според това какъв е видът на договора, но в нормалното трудово право, в производство, в сферата на услугите, това казва законодателят. По време на майчинство трудовия договор няма да бъде удължен. Заповядайте в моята безплатна WhatsApp група, в която консултирам българи в Германия. Линка за нея под видеото. Силвия Николаев.